относно цената, пак да ни споделихте за някакъв процент. Това беше така, освен... Цената смея да твърдя, че цената. беше много по-добра от другото място. Даже там се колебахме дали да има гърба на кухнята от камък, защото малко излизаше извън бюджет. А тук абсолютно не сме коментирали. Изобщо, да. Много се радвам, да, че освен сроковете, цената също има определящо значение, но най-много цвета на самия камък е най-определящо от всичко. Нали така? Или да, със сигурност. Така ли бяхте наредили трите неща важни за вас? Тръгнахме беше от какъв искаме и се радвам, че намерихме точно това, което има. Той имаше голям избор, нямаше как да не намерим. Да, имаше поне още два, между които се колебаехме. Да. Имаше шорт 3 листа. Ти се опита да ми подхлъзнеш с един авантюристичен... И защо не? Просто реших, че може и той да ви е харесал и този, нали? Просто нямахме достатъчно смелост. Да. Може би да беше добър вариант. Следващата кухня. Да, следващата кухня ще бъде, този камък тогава, който избирахме, този по-смелия. Тя ще е синя с този камък. Синьо, беше за синята ви кухня, която щеше да бъде, но така. Това мисля, че като решение, мисля, че беше по-доброто ви решение. Другото беше смело. Да, смело. И може би трябваше да го примислите, за да можем да стигнем до най-доброто решение. Един ден ще го направим. Един ден и това ще стане. Със следващите ваши проекти.